Като представител на голяма чуждестранна компания в България, как оценявате отражението на кризата у нас? Има ли такава и тежко ли е? В нашия бизнес може да се каже, че кризата влияе благотворно, защото хората стигат до разбирането, че хартията няма никаква стойност, а златото, диамантите, това, което човек може да държи в ръката си, е наистина ценностно. Какви са основно клиентите, които избират вас? По-богатите хора ли са това, бизнесмени, по-заможни, или има и други, които също биха се насочили към този бизнес? В тази област няма никаква разлика между Централна Европа и България, защото ние сме насочени в нашата информационна политика най-вече към средната класа. И досегашният опит показва, че като започва средната класа, постепенно след това навлизат вече в областта на клиентите и големите инвеститори, но винаги това става до година и половина, 2 години след започване на дейността по информиране. Знаем, че диаманта показва вкуса, стила на живот. Какво друго може да се разбере по избора на диамант? Известно е, че диамантът е най-добрият приятел на всяка жена. И естествено, човек трябва да реши за себе си. Дали иска да притежава диамант под формата на хубаво диамантено бижу, което да бъде една семейна реликва, подарък, при определени обстоятелства, които настъпват в семейния живот, или пък иска да направи инвестиция, която да има своите финансови измерения. Българина кой вариант предпочита? Естествено, някак се нагласата на хората е такава, че първото им желание е да придобият диамантено бижу, защото това е така по-известно, по-близко, което да бъде една основа за семейна традиция, за семейни бижута, по определени поводи, които трябва да запомнат в рода. А когато човек иска да направи инвестиция с финансови измерения, тогава вече трябва да се обърне към зоната на инвестиционните диаманти. Каква е приблизително цената на диамант? Цената на диаманта се формира от много и различни екзактни фактори. Освен това има и различни други параметри, които влияят върху цената на диаманта. Това е неговата обработка, неговото оформяне, най-ниската граница, да кажем, от която може човек да придобие диамант. Когато се касае за инвестиционен диамант, може да бъде от 500 евро, при което може човек да намери един хубав, качествен диамант, придружен със съответния сертификат от известна лаборатория. Това е една добра инвестиция. А ако не е инвестиционен диамант, а както говорихме, семейна реликва, там как върви горе-долу границата? Ако говорим специално за бижутерното производство на нашата компания, най-малките камъни, които монтираме в бижута, това са камъни 0,1 карата, което, ако е формено така, че някъде размер като диаметър към 3 мм и 0,2. Цената на такова бижу се движи между 400 и 500 евро. Като говорим за най-малкия диамант, който монтирате, можете ли да ни разкажете накратко за най-големия диамант? Най-големият диамант в света се казва Millennium Star. Собственик на този диамант е голямата диамантова фирма De Beers и до този момент още не е изчислена цената на този диамант. Да обобщим предимствата на диамантите и златото пред банкнотите. Това са цяла редица преимущества, защото диамантът от себе си представлява много концентрирано богатство, защото в един малък обем имате концентрирани значителни финансови средства. Освен това, диамантът е продукт, който навсякъде може да бъде разменен в света. Дали за пари, дали за услуги, дали за стока. Цената на диаманта не се влияе от някакви модни трендове и тенденции. Диамантът винаги е диамант навсякъде по света. Това, да речем, и като обем, и като маса. Примерно, ако имате 1 кг злато, то вече си е маса, дали значителна. Обаче, за същата цена, диаманта като маса е няколко десети грама. И това е една от главните причини диамантът да бъде смятан като най-добрата инвестиция в света и също доказва, че се знае, че 18% от световните пари са инвестирани именно в диаманти.